Тези от вас, които следят DigitalBG ежедневно, със сигурност са попадали на публикациите, в които ви даваме подробна информация за значими събития и личности, които са свързани с конкретната дата, на която ги публикуваме. Например, на 20 ноември 2020 година отбелязахме 96 години от раждането на Бенуа Манделброд. Ако използвате търсачката в горната дясна част на сайта ни и напишете «Години от раждането», ще видите още много такива публикации, в които споделяме с вас информация за значими за човечеството личности. Опитайте и с думата «Отбелязва». Така ще видите информация за различни събития, които Google са отбелязали в една своя специална функция, която ще разгледаме обстойно тук. Тази функция в Google е част от така наречените дудали. Както знаем, освен с операционната си система Android, Google са известни и със своята търсачка. Всъщност, ако трябва да бъдем хронологично точни, Google Search беше създаден първи през далечната 1997 година. Android е с цели 11 години по-млад. Така освен тайната игра, която има всеки Android смартфон базово в настройките си и която вече ви показахме в подробно видео как да активирате в смартфон с Android, Google Search също често радва потребителите на търсачката с някоя забавна анимация, игра или колаж, който излиза на стартовата страница под формата на така наречените Doodles. В превод, те най-често се определят като драсканици. Първата такава промяна в логото на Google се появява още в самото начало на компанията. На 30 август 1998 година, когато основателите на Google Лари Пейдж и Сергей Брин чрез стилизирано човече зад буквата О в логото показват, че ще участват на фестивала Burning Man в пустинята Невада. Следващият дудъл на Google идва почти 2 години по-късно и е направен от веб-дизайнера Денис Планк по случай Денят на Френската Бастилия, който се чества на 14 юли. Така се заражда идеята драсканиците на Google да станат интернационални. И през следващите над 20 години проекта добива огромни размери, като над него работи огромен екип от илюстратори и инженери. Към днешна дата той е създал над 4000 дудъла, които отразяват различни значими събития по целия свят. В началото Doodles бяха под формата на статични изображения, но с времето те бързо се промениха и надградиха. Така през 2010 година, на 4 януари, Google публикуваха първият си анимационен Doodle, посветен на 367 години от раждането на английският физик Исак Нютон. Тази анимация представляваше падаща отклонка ябълка, която изобразява популярната теория на Нютон за гравитацията. През същата година Google публикуваха и първият си интерактивен Doodle, който позволяваше на посетителите на Google Search да поиграят на играта Pac-Man по случай рожденият и ден. Doodles на Google са свързани и с България. Популярните анимации ежегодно отбелязват 3 март, когато е националният празник на България, която чества освобождаването си от османско владичество. За първи път през 2020 година в информацията под Doodle-а се появява и послание, написано на български език, което гласи «Честит ден на освобождението! България!» Ако този Doodle на Google, свързан с България, ви е бил интересен и искате да видите още, както и каква е историята на дудалите като цяло, можете да изгледате и нашето детайлно видео. Директен линк към него ще намерите в описанието.